Добър ден и от мен. Изненадан съм до някъде от големия интерес към материята, свързана с Закона за устройството на територията. Това може да означава две неща. Или че той дава препитание на много хора и те са доволни от неговото съществуване, или че давайки препитание същевременно предизвиква и доста големи проблеми, което е по-вярно. Както ще видим накрая, предполагаме, в известно време за дискусия, което ще остане, и разбира се от някои изводи, които се налагат от вече 12 годишното съществуване на закона. За съжаление, нямаме действително това време, което е необходимо да се впуснем задълбочено и детайлно в цялата материя на закона. Затова аз днес ще се помъча да акцентирам на най-важните положения, които проистичат от промените на закона и какви проблеми вече се пораждат, тъй като вече, както всички знаеме, около 4-5 месеца се прилага закона. Всички са забелязали, че основните промени, които е направил законодателят, са в няколко основни направления. На първо място, законодателят се е опитал да направи една реформа в стратегическото устройствено планиране, както самия той се изразява. На второ място, имаме доста чувствителни промени, свързани с процедурите по възлагане, изработване, процедиране и изменение на общите и подробните устройствени планове, както и разпоредби, свързани с взаимоотношенията между тези два вида планови документи. Някои интересни промени можем да открием и по отношение на одобряването на инвестиционните проекти, издаването на разрешения за строеж и също така контрола върху издадените разрешения за строеж. Всеки един от участниците в строителството се е здобил с определени новости в своя статут, което също не е много значително. Една от частите в закона, които аз най-много одобрявам, но разбира се, нееднозначно е посрещната тази част от промените в закона, това са новите правила, свързани с контрола за изпълнение на разпоредбите на ЗУТ и разпределението на тези правомощия между общинските органи и ДНСК. Една от също важните части, които обхващат промените в закона, са текстове, свързани с създаване на приоритетен режим за разрешаване на строителството на обекти, свързани с публично финансиране, най-вече обекти на държавата и общините. И нещо, което го няма на слайда, но се очерта като обект на доста голям интерес, това са преходните и заключителните разпоредби на закона, свързани с новости в режима на търпимите строежи, на законното строителство и също така някои неудачни решения на законодателя бяха отбелязани единодушно, свързани с висящите производства, заварени от закона, и това как законодателят е уредил съдбата на тези висящи производства. На някои неща ще се спра по-подробно, които са, така да се каже, всекидневната болка на всички, които работят със закона. Някои ще ги маркираме, а самата презентация обхванала доста подробно всички тези елементи на промените, които са в закона. Всички знаеме, че старата версия на ЗУТ, която действаше до края на миналата година, визираше и тези 4 вида планови и програмни документи, които съществуваха до тогава. Към тях се прибавяха и още 7 вида планови и програмни документи по Закона за регионалното развитие. Оказа се, че дори съществуването на големи законови възможности, свързани с създаване поне на 11 вида документи в ЗУТ и в Закона за регионалното развитие, ни осигуриха достатъчно добра връзка между тях. Безспорно това е така, което доведе до доста отрицателни явления. На първо място не беше договорен добре първия 7-годишен програмен цикъл за получаване на тези 10 милиарда от Европейския съюз. Слабостите, които изпъкнаха, е, че не се договориха точно тези проекти, които действително бяха необходими на България, а договорените проекти, една голяма част от тях се оказаха формални и излишни или направени не точно там, където трябва. Тоест не върху тази част от територията, която действително имаше нужда на това място от тях. Когато това беше отбелязано от законодателя и с оглед на това да се постави основата на един
пълноценен, ефективен, смислен преговорен процес, който би трябвало да завърши през идните месеци с нашите европейски партньори, които ни обещават, според думите на преговарящите с тях, 12 милиарда евро за следващите 7 години. Те изискват от нас да имаме една доста стройна система от стратегически планове и програмни документи, които да доведат до един по-широк обществен прозрачен процес на излъчване на един набор от проекти, които ще бъдат представени като кандидатстване за финансиране от Брюксел. По тази причина законодателят се опита да направи известни промени в двата закона, Закона за устройство на територията и Закона за регионалното развитие, с оглед да създаде връзка между тях и да даде началото, колкото се може по-скоро, на един посочен процес на излъчване на такива проекти, които към края на годината трябва да са така вече конкретно на лице. Този процес трябва да започне отгоре отдолу, т.е. на национално равнище с националната концепция за пространствено развитие, а същевременно трябва съвсем скоро да започне и на общинско равнище с създаването на концепциите пък за пространствено развитие на община и някъде в областите да се срещнат двете тенденции. Тъй като действително нямаме много време, аз само ще кажа, че в промяната на Закона за устройство на територията се предвидиха 6 вида планове и програмни документи, които имат отношение към устройството на територията и към регионалната политика на държавата, като 4 вида от тези планове и програмни документи се изнасят от Закона за устройството на територията като правна уредба и намериха своето място с едно чувствително изменение, чрез ЗУТ беше направено това изменение на Закона за регионалното развитие. Така че в момента в Закона за регионалното развитие ние имаме подробно уредени, като съдържание най-вече, не толкова като, за съжаление, като взаимоотношения между тях, 11 вида планови и програмни документи. Изглежда законодателят е счел, че с голям брой документи може да постигне и големи по обем резултати. Като в Закона за устройство на територията останаха уредени само 2 вида планови документи. Това са общите и подробните устройствени планове, на които ние ще се спрем по-подробно днес. В момента е почти готова националната концепция за развитие. Също така общините са дадени указания да започне вече процеса по създаването на общинските концепции за пространствено развитие, които следва да бъдат надградени след около 2 години и половина от общите устройствени планове на общините, тъй като законодателят задължи всички общини да имат до 3 години общи устройствени планове. И освен това, около края на годината трябва всяка една община да има приети концепции за пространствено развитие, а също така да е излъчила вече по-нагоре по веригата на Закона за регионалното развитие проектите, които тя ще желае да бъдат финансирани от Европейският съюз. Както казах, всичко това би трябвало да бъде разписано по-подробно в една наредба, която да бъде приета от министърът на регионалното развитие и благоустройството. Тоест, тежка е задачата на тези, които ще управляват в следващите месеци Министерството на регионалното развитие и благоустройството, тъй като един процес, който е много сложен и отговорен, ще трябва да бъде проведен до края на годината, за да може действително държавата да получи една хубава програма, която да доведе до добро регионално развитие. За съжаление, малко се бавят нещата, според мен, и е възможно някои срокове да бъдат пропуснати и отново в последния момент да се прави така един механичен сбор от проекти, тъй като действително малко късничко бяха приети промените в ЗУТ и в Закона за регионалното развитие, които визират по-тясната връзка между тези два вида документи. Но нас, като прилагащи всекидневно Закона за устройството на територията, ни интересуват повече общите и подробните устройствени планове. Като в следващите минути аз ще се спра на ролята и процедурата по създаване и одобряване на общите устройствени планове. Защо са толкова важни те? Защото за един период от, предполагам, вие това го знаете и по-добре от мене, защото за един период от 10-15 години те дават какво ще бъде развитието на територията на общината, как ще бъдат пространствено позиционирани 5 вида територии,
Дава се общо взето как ще се развиват населените места, кои ще се разширяват, кои ще изчезват, къде ще има изграждане на обекти на техническата инфраструктура, къде ще има складови, производствени, логистични центрове и така нататък. Т.е. дават се инвестиционните мечти на Общинския съвет за един доста така голям период от време. Отдавайки подобаващо значение на общите устройствени планове, законодателят не направи големи промени в разпоредбите на ЗУТ относно съдържанието на общите устройствени планове, тъй като то беше добре разписано в старата версия на закона, но задължи общините да започнат процедури, всички общини, да започнат процедури по създаване на общи устройствени планове за цялата си територия. Тоест, законодателят разписа едно задължение всички общини, които нямат покритие върху част от територията си или върху цялата си територия с общ устройствен план, да предприемат стъпките по създаване на такива планове, което означава, че около 70% от територията на страната трябва да получи в идните години едно покритие с общ устройствен план. Такава е волята на законодателя. Това упражнение ще се струва на общините около 20 милиона лева по така най-общи сметки. И резултатът е, желание от законодателят резултат е към 1 януари 2016 година всички общини да имат общи устройствени планове. Аз лично сериозно се съмнявам в това, но дано пък това се случи. На първо време кметовете на общините до 26 май тази година трябва да организират финансирането, изработването и внасянето за одобрение в Общинския съвет на задание по член 125 от ЗУТ за изработване на общи устройствени планове, което да бъде одобрено от Общинския съвет с негово нарочно решение и да бъдат овластени кметовете на общината, на съответните общини, да проведат обществени поръчки за изработване на общи устройствени планове, за избор на колективи, които ще изработят тези планове. За целта, ако кметът не изпълни това задължение, законодателят е предвидил към него една сериозна санкция от 10 000 лева, която дори за кмет на община е доста. И предполагам, представлява сериозен стимул за градоначалниците да започнат в най-скоро време процедурите по изпълнение на това свое задължение. Държавата се е опитала да подпомогне финансово общините при възлагането, поне на първо време, изработката на общите устройствени планове. Тези 20 милиона лева няма да се дадат, разбира се, наведнъж. Малко, но от сърце отпусна държавата от своя бюджет в помощ на общините. 1 милион лева са отпуснати за тази година за стартиране на процедурите по изработване на общи устройствени планове. Какво е новото в закона, свързано с самата процедура по изработването на общите устройствени планове? На първо място се закрепва положението, че всички процедури по изработване на общи устройствени планове за територията на общината стартират с решение на Общинския съвет. По доклад на кмета на общината, който трябва да внесе в Общинския съвет проекторешение за одобряване на задание за изработване на общ устройствен план, плюс параметри на общия устройствен план, говорим времеви и ценови параметри, които да послужат като елементи на обществената поръчка, която ще даде старта на процедурата по изработването на плана. Изключението от правилото, че всички общи устройствени планове стартират с решение на Общинския съвет, е за общите устройствени планове, които визират територията на селищни образувания с национално значение, както и общите устройствени планове на общините по Закона за устройството на Черноморското крайбрежие. Тук прерогативът е на министърът на регионалното развитие и благоустройството. Той трябва да стартира тези процедури. Съответно няма глоба за него от 10 000 лева. Законодателят не е визирал това, но пък трябва да кажем, че пък всички тези селищни образувания с национално значение и черноморските общини си имат общи устройствени планове, така че общо взето тук министърът не може да бъде в забава. Министърът, ще кажете, е иззел доста решаващи правомощия. Да, той действително е решил да определя правилата на играта за обекти от национално значение и за черноморските общини, но пък съответно, как ще видим малко по-късно, той се освободи от своите правомощия по одобряване на подробни устройствени планове в обхвата на черноморските общини и на селищните образувания с национално значение. Тоест, той е взел едни правомощия, свързани с общите устройствени планове, а е дал на органите на местно самоуправление всичко, що се отнася до подробните устройствени планове, като е предопределил правилата на играта. Когато се изработи един проект за общ устройствен план,
проектантският колектив трябва да има предвид, че трябва да съвмести две процедури, така, които са свързани с изработването на общия устройствен план. Едната процедура е процедурата по ЗУТ, която не е толкова тежка, а малко по-тежка е процедурата по екологичното законодателство, която по груби сметки отнема 413 дена, свързана с получаване на позитивни становища, както се казва, одобрена оценка за въздействието върху околната среда, екологични оценки, оценки за съвместимост и така нататък. Всички актове административни, които са необходими по екологичното законодателство, за да бъде одобрен общия устройствен план. Процедурата по ЗУТ трябва да се кръстоса, така да се каже, да се срещне с екологичната ни процедура на ниво обсъждане на общия устройствен план. Процедурата по ЗУТ предвижда обсъждане и съгласуване на общия устройствен план, като обсъждането по Закона за устройството на територията може да се съчетае с общественото обсъждане по Закона за опазване, примерно, на околната среда или Закона за биологичното разнообразие. Тоест, тук се съвместява таймтейбъла на графика на приемането на общия устройствен план. Самата дейност по обсъждане на общия устройствен план е свързана с това, че възложителят следва да разгласи на обществеността датата, мястото и часа на провеждането на общественото обсъждане. Би следвало да организира това обществено обсъждане, да бъде представен проекта за общ устройствен план на обществеността и да се проведе това обсъждане на практика. Всеки да може да си каже мнението. Като за общественото обсъждане се води протокол, който е неразделна част от документацията по одобряването на общия устройствен план. И неговата липса води до определени правомощия на областния управител, които ще видим малко по-късно какви са. Не е толкова важно какво ще пише в протокола, счита законодателя, важното е да го има. Защо казвам това? Защото никъде законодателят не свързва позитивен или негативен резултат от общественото обсъждане с някаква обвръзка към Общинския съвет или към министъра на регионалното развитие и благоустройство да приеме едно или друго решение. Тоест, ако обществеността не харесва общия устройствен план, Общинския съвет може да го хареса. Тоест, ние виждаме тук един известен формализъм, така да се каже, малко за пред хората, да кажем колко сме прозрачни, нали, в процедурата по обсъждането на общите устройствени планове. Важното е да има протокол. Следващата, между другото, това ще видим как тънката линия за създаване на документи присъства все по-силно и по-силно в Закона за устройство на територията и най-вече изкристализира и достига своя, бих казал, един абсолютно ненужен апогей в процедурата по инвестиционното проектиране. Нали? Ще видим и това малко по-късно. Другата процедура, която ЗУТ изисква да бъде направена в хода на изработването на общия устройствен план, това е съгласуването на общия устройствен план. Тя е различна от обсъждането на общия устройствен план. Абсолютно е същата процедурата по съгласуване на подробните устройствени планове, затова ще наблегна малко на процедурата по съгласуване. Съгласуването има две форми. Едното е вземането на мнение, а другата е вземането на съгласие. Вземането на съгласие е уредено в член 127 алинея 2 точка 1, а вземането на мнение е уредено в член 127 алинея 2 точка 2. За сега даването на съгласие все още не го предвижда някакъв специализиран закон, така че процедурата по взимане на съгласие няма да се прилага толкова често за сега, казвам. Докато вземането на мнение е уредено в така доста нормативни актове. Излиза, че общинската администрация трябва да познава един широк кръг от нормативни актове, за да може да съгласува надлежно един общ устройствен план. Самия ЗУТ не казва кой съгласува общия устройствен план, а препраща към един кръг от лица, които следва да изразят своето мнение, и този кръг от лица е описан в различни специализирани закони. Това може да бъде Закона за МВР, Закона за образованието, Закона за енергетиката, Закона за електронните съобщения и така нататък, и така нататък. Това, което трябва да направи общинската администрация е, познавайки закона, да адресира до органа, който трябва да изрази своето мнение, покана да направи това. И органът, който следва да изрази своето мнение, има три възможности да извърши съгласувателната процедура по даване на това мнение. Първото
първата алтернатива е той да изпрати едно писмено становище до общинската администрация в периода преди провеждането на заседанието на Общинския експертен съвет по устройство на територията, на който се обсъжда проекта за общ устройствен план. Втората версия, втория вариант, който дава закона е, че ако не е изразил подобно становище, той може да изпрати свой упълномощен представител на заседанието на Общинския експертен съвет, който да дойде на това заседание или със собствените си мисли, ако въобще има такива, или с писмен документ, подписан от ръководителят на съгласувателната институция и да го представи на заседанието на Общинския експертен съвет. И третата възможност е, ако не е направена втората опция, в един 15-дневен, по-скоро извинявайте, 14-дневен срок след заседанието на Общинския експертен съвет да изпрати писмено становище до Общинската администрация, в което да изрази своето мнение. Мнението на съгласувателните институции по член 127 алинея 2, точка 2 не е задължително и обвързващо за органът, който е компетентен да одобри общия устройствен план на общината, но трябва да бъде взето като елемент за законосъобразното провеждане на процедурата по одобряването на общите устройствени планове. Самата процедура завършва с приемане на решение на Общинския съвет или на заповед на министъра на регионалното развитие и благоустройството за одобряване на общия устройствен план на съответната териториална единица, като решението на Общинския съвет би следвало да бъде взето с мнозинство повече от половината от общия брой на общинските съветници. Решението, след като бъде взето, се изпраща, това е ново от последната значима промяна в ЗУТ, нямаше го по-рано, се изпраща в 7-дневен срок от приемането му на областния управител, който явно законодателят е счел, че няма достатъчно работа и го е натоварил с едно, според мен, напълно излишно контролно правомощие да осъществи контрол по законосъобразност върху взетото от Общинския съвет решение за одобряване на общия устройствен план. Говоря контрол по законосъобразност. Значи, областният управител може да не харесва по никакъв начин предвижданията на общия устройствен план на общината, но той може да търси пороци само по отношение на законосъобразното провеждане на процедурата. Примерно, може да има незаконосъобразност, свързана с липсата на решение на Общинския съвет за одобряване на задание за изработване на общия устройствен план, липса на протокола от общественото обсъждане. Примерно не са поканени и не е извършена както трябва съгласувателната процедура или пък, примерно, решението на Общинския съвет не е взето с необходимото мнозинство. Виждаме, че може да има пороци по законосъобразност. Ако установи такъв, областният управител може да върне такова решение на Общинския съвет и ако Общинския съвет не пожелае да си отмени своето решение, а го прегласува, тогава областният управител провежда процедурата по член 45 от ЗМСМА, в смисъл отнася решението на Общинския съвет пред съответния компетентен административен съд, оспорвайки го. Ако всичко завърши положително, т.е. областният управител не се намеси или ако се е намесил, съда потвърди законосъобразността на решението на Общинския съвет, тогава решението се изпраща за ново обсъждане, не за ново обсъждане, а се изпраща в Държавен вестник, където то се обнародва и влиза в сила, тъй като законодателят счита, че общия устройствен план на общината или на част от нея не е административен акт, който подлежи на обжалване от някакъв кръг от заинтересовани лица, тъй като няма пряко инвестиционно приложение и по тази причина изрично на 2 места в ЗУТ с новата му версия е записано, че решенията, с които са одобрени общи устройствени планове, не подлежат на съдебен контрол по-нататък, след като те вече са обнародвани в Държавен вестник. В следващите минути ще ви запозная, за да приключа първата част със своето експозе, с едни интересни разпоредби на ЗУТ, свързани с взаимоотношението общ устройствен план, подробен устройствен план, тъй като за първи път те са разписани толкова подробно от законодателя. Най-вече нямаше такава подробна уредба в досегашната версия на закона.
На първо място в член 103а, който е нов, законодателят се е концентрирал върху някои прости правила, които следва да бъдат ръководна звезда на тези, които поръчват плановете, тези, които ги плащат и тези, които ги проектират. На първо място, с цел да внесе някаква правна сигурност в изстрадалите инвеститори, законодателят е постановил, че всички подробни устройствени планове, които са одобрени до влизането в сила на нов общ устройствен план или на някакво негово изменение, запазват своето действие. Нещо, което не беше спазено като принцип с Закона за устройство на Черноморското крайбрежие, Закона за устройство на Столичната община и пострадаха интересите на хиляди инвеститори, тъй като влезе в сила общ устройствен план, било на Черноморска община, било на София, постановиха по-ниски показатели за техните имоти и съответно техните подробни устройствени планове според законодателя трябваше да бъдат приведени в съответствие с новите общи устройствени планове. Тук ЗУТ каза нещо друго, но той го казва за всички останали части от територията на страната, защото той няма да се приложи за специалните територии на София и на Черноморското крайбрежие. Там ще се прилагат все още правилата на Закона за устройство на Черноморското крайбрежие и Закона за София, както го наричаме накратко. Тоест за останалите територии на страната, ако влезе в сила нов общ устройствен план, който снижава показателите за нашия имот, но ние сме имали късмет с подробен устройствен план да изпреваряме общия устройствен план, ще се приложат по-високите показатели по общия устройствен план. Разбира се, знаем, че всяко правило в ЗУТ има изключение и голямото изключение, което прави законодателят от правилото, е, че ако в общия устройствен план се предвиждат определени територии, които да бъдат използвани за изграждане на обекти, които ще станат публична собственост на държавата или общините, тогава не важи правилото, че подробните устройствени планове, заварени от общия устройствен план, са свещена крава. Напротив, спира се действието на прилагането на тези подробни устройствени планове след влизането в сила на общия устройствен план и в един 6-месечен срок от одобряването на общия устройствен план, органът, който е компетентен да приеме нов план за тази територия, инициира изменение по член 134 на този подробен устройствен план, върху който ще се разпростре мероприятието за държавна или общинска цел и в 6-месечен срок трябва да се инициира и в един малко по-дълъг срок да се проведе промяна на този подробен, да се реализира промяна на подробен устройствен план, за да може той да предвиди вече новия подробен устройствен план, какво и къде ще бъде и как ще бъде ситуирано мероприятието на държавата или на общините. Естествено, че този ПУП ще стане и стартов изстрел за учредително производство за тези имоти по глава 3 от ЗДС или по глава 3 от Закона за общинската собственост, пазарната оценка на недвижимите имоти, която ще послужи за определяне на обезщетението, се прави съобразно предвиждането на подробния устройствен план, който е заварен от общия устройствен план. Тоест, примерно, един имот няма да бъде оценен като имот, в който ще мине автомагистрала Черно море, ще бъде оценен, примерно, като имот за жилищно строителство, каквото предвиждане е имал по-рано той. Отиваме малко по-нататъка. Казва се, че в проекта за общия устройствен план, т.е. проектантите, които правят общия устройствен план, трябва да се образят с своите виждания всички предвиждания на заварените подробни устройствени планове, които са одобрени до датата на издаването на разрешението за изработване на подробен устройствен план, общ устройствен план. Разрешението, което го дава с решение на Общинския съвет или с заповед на министъра на регионалното развитие и благоустройството. Тоест, ако моят подробен устройствен план е влязъл примерно на 30 март, а на 31 март Общинския съвет е приел решение за изработване на общ устройствен план, моя план ще се ползва, така да се каже, с вече законовата закрила. Но ако на 2 април е одобрен подробен устройствен план, той вече е одобрен след стартовата процедура по изработването на общия устройствен план и поради тази причина няма да бъде, за съжаление, така много взет предвид, когато се изработва общия устройствен план. Малко се противоречат разпоредбите на член 125 и член 103а, но се надявам, че в един момент това противоречие ще бъде така изяснено от законодателя. Освен това,
в 125 алинея 4 от ЗУТ има една доста важна разпоредба, която казва, че промяна на предназначението, начина и характера на застрояване на поземлени имоти, за които има влязъл в сила подробен устройствен план, може да се прави с общ устройствен план само за определени нужди. Когато имаме обекти на публична общинска и държавна собственост, когато имаме необходимост от опазване на околната среда, човешкото здраве и на някои защитени територии. Един пример. Примерно, моят имот е отреден за жилищно строителство, но се оказва, че попада в свлачищна зона. Това вече е констатирана като нарушена територия. По принцип, ако нямаше свлачищна зона, предвижданията на плана трябваше да бъдат отчетени от общия устройствен план. Но тъй като в член 125 алинея 4 е казано, че трябва да се защитят живота и здравето на хората и трябва да се проведат мероприятия в тази нарушена територия, имот може да получи друго предназначение, не за жилищно строителство, а примерно за нещо друго, което не е свързано с строителство в тази свлачищна територия. В член 104 алинея 1 на проектантите се оказва, че предвижданията на общите устройствени планове, с които се определят общата структура и преобладаващо предназначение на териториите, вида и предназначението на техническата инфраструктура, опазването на околната среда, обектите на културно-историческото наследство са задължителни за изготвяне на подробни устройствени планове. Тоест, ако имаме влязъл в сила общ устройствен план, член 104 алинея 1 казва с какви обстоятелства трябва да се съобразят проектантите в територията, която вече е покрита с общ устройствен план при изработването на подробни устройствени планове. Примерно, една територия в дадена община е дадена в зелено, така да се каже, земеделска земя без право на застрояване. Правейки подробен устройствен план за тази територия, аз не мога да предвидя в земеделска земя без право на застрояване промяна на предназначението, да я превърна в урбанизирана територия и да я застроя. Това ми го забранява член 104 алинея 1. И нещо друго, което вече ще се ориентираме към завършване на първата част от моето експозе след малко. Санкционните последици за общините, които не успеят до 1 януари 2016 година да одобрят общи устройствени планове. Санкционните последици законодателят, както винаги, не ги прехвърля към Общинския съвет или кмета, ги прехвърля към гражданите на общините и тези, които желаят да инвестират в България. Толкова му е къла на законодателя, разбира се. Какво става обаче, като се оттърсим от емоциите на 1 януари? Оказва се, че в извънселищните, значи в урбанизираните територии нямаме санкции. Там се счита, че тези територии, щом вече веднъж са били урбанизирани, няма толкова крещяща нужда от общ устройствен план нов. Но законодателят много, и за мен е напълно алогично, е наблегнал на страшната необходимост извън селищните територии да имат общи устройствени планове след 2 години и половина. И за това е казал, че на 1 януари 2016 година в извънселищните територии на общините, които нямат за тези територии одобрен общ устройствен и влязъл в сила общ устройствен план, няма да могат да се строят всички видове обекти, а ще могат да се строят само тези обекти, които са описани в версията на член 109 алинея 3 от ЗУТ, която ще влезе в сила на 1 януари 2016 година. Няма да могат да се строят обекти на малкия и средния бизнес, примерно, ще могат да се строят обекти, които са обекти от национално значение, общински обекти от първостепенно значение, обекти от клас А по закона за насърчаване на инвестициите, обекти с регионално значение, имаме нов термин в ЗУТ, това е обект, който е обявен за такъв с решение на Регионалния съвет за развитие. Тоест, една община, един обект може да бъде обявен за такъв, като обект с регионално значение, а в съседната община същия обект може да не бъде обявен за такъв, но такава е била волята на Съвета за регионално развитие. Важното е да знаем, че трябва много да внимаваме къде какво искаме да инвестираме през 2016 година и да се насочим инвестициите към общините, които имат одобрени общи устройствени планове за своите извънселищни територии. И на последно място, напълно нов текст е получил член 134, това е неговата алинея 3, която казва следното: когато изменението на един подробен устройствен план налага изменение и на действащ общ устройствен план, първо се изменя общия устройствен план, като органът, който е компетентен да одобри общия устройствен план, ще може със свое решение да допусне изработването по едно и също време на проектите за подробен устройствен план, на общия устройствен план, и общия устройствен план трябва да се приеме преди да бъде прието изменението на подробния устройствен план. Преди, не е казало колко преди законодателя, може и една минута преди това.
този ред на мисли може някой да попита кога ще имаме такава хипотеза, когато подробен устройствен план ще предизвика промяна в общ устройствен план, защото ние знаем, че обратното би трябвало да е вярно. Малко са хипотезите, но са възможни, когато ние нямаме читав кадастър, върху който е бил изготвен подробния устройствен план. Примерно кадастърът не е бил точен и е пропуснал при своето органа, който го е одобрил, не е забелязал примерно, че 7-8 блока или 7-8 къщички не са били заснети от фирмата, която е правила кадастралната карта и на мястото на тези къщички подробният устройствен план е предвидил спортна зала, примерно. Оказва се, че това е основание за изменение на подробния устройствен план по член 134 алинея 2, тъй като грешката в кадастъра е предизвикала грешка в подробния устройствен план, имаща значение за застрояването. От тук, ако е влязъл в сила в последствие общ устройствен план, който предвижда, че тази зона не е за жилищно строителство, а за нещо друго, несъвместимо с съществуващите жилищни сгради, ще се влезе в хипотезата на 134 алинея 3. Тоест тръгваме от кадастъра и стигаме до общия устройствен план.